Знаеш ли, че всяко стискане на пъпка е като малка операция без упойка? Сега ще ти кажа истината, която никой не иска да чуе. Стискането не маха пъпката. Отваря вратата към всички видове поражения, белези, пигментации и доста други неща, които самата кожа може да помни много дълго време. Някои зони след това дори могат да спрат да се възстановяват нормално. Могат да останат вдлъбнати, потъмнели или направо реактивни и чувствителни. След това идва ред на други процедури, които да махнат пораженията от едно нетърпение. Ако ти се е случвало, не се обвинявай, но спри. Ето за това започвам нова поредица пъпки. Реални истории, реални грешки и истински решения. Защото кожата ти има нужда от различен подход. Ако ти е интересно и искаш още полезно, последвай ме. Ще има още много.